И аз се радвам, след като мине филма, тъй като и режисьорът е тук, господин Чанев, както каза, преди малко, както каза в фоайето на Културния дом, можете да зададете някакъв въпрос, може да си говорим. Ето го господин Чанев. Така че аз бих предпочел да не губим повече време, а да помолим техниците от Културния дом, които днеска направиха проверка и всичко беше точно, да ни пуснат филма, да ви пожелая приятно гледане. Малък град, някогашна част от голямото Кюстендилско краище и до края на Първата световна война е разделима част от държавата България. След Ньойския договор този малък град претърпява доста трудна историческа съдба, като става част от тогавашната държава, или по-точно кралство на сърби, хървати и словенци. И днеска Марти Босилерът, населен предимно с българско население, е част от сръбската държава. Първо да поздравим шампиона. Надя е тук, да стане горе и да видя. Ето я, главната актриса да дойде. Това е шампиона от миналата година и тя утре, или по-точно в неделя и понеделник ще защитава своята титла, а сигурен съм, че много хора и много деца ще искат да спечелят тази борба. Така че моля ви, силни аплодисменти за това момиче от Молдова. Тя е тук отново и абсолютно има право да бъде, защото тя ще бъде шампион до последно, докато яйцето и продължава борбата. Благодаря ти и поздравление още веднъж. Чудесно представяне миналата година, беше уникално. Надявам се, че филма по някакъв начин ми е докоснал. Да, в него има и болни и трудни неща. Виждате като цяло какво всичко трябва да се направи, за да се стигне до един добър финал. Не е никак лесно, но вярвайте ми, удоволствието, когато се прави нещо за децата, които вие виждате каква емоция изпитват, когато са на сцената, е огромна и тя те зарежда винаги с нова енергия и трябва да продължиш. Така че, позволете ми още днес да ви благодарим за прекрасната вечер. Надявам се, че филма ви е харесал. Заповядайте утре да запишем децата от 12 до 5 в фоайето, а след това вечерта на един страхотен фолклорен концерт. Тук ще бъде Илия Лукол, танцов състав на Мегдана от София и ще се насладим на един невероятни танци. В неделя, както там програмата пише, ще продължим да записвам децата, а някъде към 1:30 ще започнат и борбите на импровизираните сцени, а вечерта концерта вече ще бъде струнен квартет, едни 3 прекрасни дами ще ни забавляват с една много класическо-модерна комбинация от чудесни ритми и мелодия. Благодаря ви още веднъж.